Здравейте, аз съм Настимир Ананиев и съм втори в листата на коалиция Продължаваме промяната в 23-ти МИР София. Коалицията е номер 25 в бюлетината. Наш водач е Асен Василев, но също така имаме много интересни профили в самата листа. Имаме експерт по енергетика, експерт по изкуствен интелект, имаме завършила Оксфорд, имаме оперна певица, артист, режисьор, също така имаме и лекар, който е от спешно отделение. Разбира се, предприемачи, юристи и хора с международен опит. Наши приоритети е нула толерантност към корупцията. Това ще даде много повече средства, които могат да бъдат насочени към образование и здравеопазване. Образование без частни уроци и здравеопазване без доплащане. За да ни подкрепите, гласувайте с номер 25 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Продължаваме промяната.